Здравейте! Аз съм Деси Костова, вашата онлайн акушерка. Днес в училището за здрави деца искам да си поговорим на темата как да разберете дали вашето дете има дефицит на витамин D. Изключително важен витамин, свързан с това колко активна ще бъде имунната система. Имайте предвид, че все пак вече е първата десетдневка на септември, започват посещение на училище, детски градини и навлизаме все пак, се приближаваме все повече и повече към зимата и към времето, в което започваме така активно да се срещаме и децата да се срещат с грипните вируси. Така че имайте предвид, че това е изключително важна информация и можете да я споделите с някоя ваша приятелка, която също има детенце, защото точно сега ще ви разкажа как да разберете дали вашето дете има дефицит на витамин D. Знаете, че около 80-90% от населението всъщност страдат от дефицит на витамин D. Дневната доза не може да бъде получена само от храната, така че хората от всички възрасти, особено и дечицата включително, трябва да приемат този витамин и неговите нива да се следят на кръвни изследвания. Дефицит на витамин D има при повечето от бременните жени. Това е едно от първите изследвания, които съветвам всъщност майките, когато се обърнат към мен с цел осъзнато зачеване, че имат желание да имат второ дете или първо дете. Това е едно от първите изследвания, които ние правим, а именно кръвно изследване за нивата на витамин D. Не може да се приема само, не достигат приема му достатъчно само през храната, така че трябва да си се приема и под формата на добавка. Трябва да се приемат органични хранителни добавки по време и след бременността, по време на кърменето. В противен случай детето също ще има дефицит, който често се изразява с симптоми, които са, нали, рахит, всички го знаят, при децата в първите 2 години, деминерализация на зъбите, кариес, бавно затваряне на фонтанелата, дефицита му може да доведе до съдови проблеми, нарушения на стойката, деформация на гръдния кош, мускулна хипотония, изоставяне в развитието, също така имайте предвид, че разслояването и чупливите ногти също са един от признаците за дефицит на витамин D. Също болки в мускулите, проблеми с храносмилателния тракт, раздразнителност, емоционални колебания, нарушения на съня, кожни раздразнения. Има и такива неочевидни симптоми, които можете да следите, а именно изпотяване по време на сън и кисела миризма на пота, търкане на главата във възглавницата, косопад и такива плешиви петна, трудности при движение, неадекватна реакция при външни стимули. Нивата на витамин D влияят върху здравето и на червата, на чревната микробиота. Всъщност, намаляването му се свързва с съпътстваща и дълговременна чревна дисбиоза, а именно всъщност едни възпалени, едни черва без достатъчно полезни бактерии, за различни възпалителни заболявания и такива процеси в червата започват да се проявяват на кожата като алергии, атопичен дерматит, астма и чести боледувания, а в дъното на цялото това нещо е дефицит на витамин D. Също така, например, дефицитът на витамин D е свързан с атопичният дерматит. Заедно с липсата на витамини от групата B, C, А, магнези и цинк, той многократно провокира неговото обостряне. Дефицитът на витамин D също така нарушава и
процеса на регулиране на алергичния отговор в организма и всъщност провокира отделянето на вещества, които утежняват протичането на алергиите. Следователно, за всички, които имат алергия или дечица с алергия, нивото му в кръвния серум трябва да бъде между 50 и 80, в зависимост от референтната граница на самата лаборатория. Имайте предвид, че наистина дефицитът на витамин D е изключително проявен. Буквално всеки един бих посъветвала на влизане сега в зимният сезон да направи свое изследване и съответно да вземе мерки за покриването на дефицитите, ако има такива в организма. За още полезни идеи за това как да имате здрави деца, последвайте ме, ваша онлайн акушерка Деси Костова. Чао!